чекай. Да минаваме огромни разстояния. До Мазалат стига може да отидем. Това е за един ден, за някакъв час. Ще се държа да излича това, че ще ги имаме. Не, не, достатъчно да е. Много неща, много едва. Приятна разходка. Умори ли? Айде, ми остана. Айде ще навръщам и не знам как ще го качвам. No.